на 31 години от Казахстан. В актива си има 24 победи и една загуба, 17 победи с нокаут. Хектор Гусман има 14 победи, 0 загуби, 9 нокаута. Очаква ни 12 рунда, една изключително интересна среща. Първи рунд. Битката е за вакантната титла на WBA. Хектор Гусман е роден през 1987 година. Той е на 27 години. От Буенос Айрес, Аржентина. Един много техничен боксьор. Няма загуба до момента. Занат Закянов. Малко по-опитен, има 24 мача. Има една единствена загуба от Сахиб Усаров през 2008 година със съдийско решение. От тогава до сега е безупречен. Сега мощна комбинация от страна на Гусман. Още се разузнават двамата. Добри леви прави. Мощен оверхенд сега от Закянов. Леко разклати Гусман. Виждаме усмивката на лицето на Гусман. Това обикновено, ако видим някой да се усмихва, значи наистина удара е попаднал в целта. Играе с лявата Гусман. Занат пресира. Пресира Гусман във въжетата. Голяма атракция за боксовите фенове и неговия треньор Рики Хатън. Един много известен боксьор от световна величина. Макар че Рики удар в тила сега от страна на Гусман. В тила на Закянов. Въпреки че загуби и двата си мача Рики Хатън. И нокдаун сега, страхотно ляво крушение за над Закянов. Продължава да пресира. Много е умерен в атаките си Закянов. Добър апъркът сега. Последни 10 секунди на първия рунд. Ще издържи Гусман този рунд. Начало на втори рунд. Отново започва да пресира. Много е умерен. О, страхотно ляво круше. Хубаво издебна Хектор Гусман. Закянов. Много приятен за гледане боксьор е Закянов. Виждаме колко добра защита и какъв хубав сайдстеп направи в момента. Страхотен апъркът. Сериозни. Страхотен удар. Страхотен удар на Хектор Гусман. Не случайно той има 9 нокаута. Страхотен оверхенд с дясната ръка. Събори Закянов. Как изригна само Хектор Гусман, никой не очакваше от него. Явно има доста тежест в ударите на Гусман. Сега мощен оверхенд. Закянов иска да покаже кой диктува нещата на ринга.
Притиснате във ъгъла Гусман. Отново замахва с оверхенда. Добре засече Закиянов сега. Комбинация от удари, но отново удари в тила противника си. Гусман. Дебнат се двамата. Замахвам страшно мощен удар на Гусман, но пропусна на косъм. Главата на Закиянов, на казахстанецът. Още един оверхенд, но попадна в тила на Гусман. Може би защото Закиянов залягаше точно в този момент. И за малко да ударат съдията. Влизат в клинч, брейк. Добър ляв прав на Зизи, както е известен Закиянов. Това е неговия прякор, Зизи, защото и двете му имена започват с З. Казахстанецът. Макар че изпадна в нокдаун, в началото на втория рунд, виждаме изключително много се активизира. Налага много високо темпо на Гусман, който леко започва да диша с отворена уста. Пое си дъх и влезе в размяна на удари Гусман. Отново сега атакува с дясната, без да я подготвя. Добър апъркът в края на втория рунд за трети рунд. Отново добра комбинация. Изгуби равновесие Закиянов. Не беше нокдаун това. По-разпилян е Гусман, докато много прибрано играе казахстанеца Закиянов. Виждаме сега много добър прав удар в тялото на Гусман. Много прибран, премерен. Не пресилва ударите си, не прави излишни движения. Добър оверхенд сега в главата на Гусман. Чу се из цялата зала. Виждате, замахва Гусман, но повечето му удари пропускат целта. Много добро движение с главата. Виждате отново. Изключително добра защита. Взе си бележка Закиянов. И треньорите му това му казваха да внимава. Виждате сега колко добре избягва ударите на Гусман. Поема си дълбоко дъх Гусман. Притиснате във ъгъла. Всеки път, когато Закиянов е притиснат в ъгъла, изключително добре използва техниката наречена сайдстеп, в която едновременно удря и отстъпва в страни и по този начин преобръща противника си. И сменят местата. Сега хвърля се в атака Гусман. Мощен оверхенд, разклати Гусман. Усмихва се той, но със сигурност не му е било смешно. Казахстанецът отново се хвърля в атака. Сърцата игра на Гусман. Личи си, че Закиянов е по-добре подготвен. Вижда много добър тайминг и минава над лявия прав на Гусман и го засича с дясната. Това се случва вече няколко пъти. Отново ляв прав на Закиянов. Добър десен прав. Последни 10 секунди.
И добро ляво кроше в края на... Начало на четвърти рунд. Много добро придвижване показва Закиянов. Все пак той е възпитаник на Рики Хатън. Рики Хатън, един от най-добрите британски боксьори в историята. Рики Хатън в своята кариера има 45 победи и 3 загуби. Сега се е отдал на треньорската професия и промоутърска дейност. Неговата промоутърска компания набира сила в последно време, Hutton Promotions. Благодарение на своята популярност и умения, разбира се, Рики Хатън е един страхотен боксьор от миналото, победи над Хосе Луис Кастийо, многократен световен шампион, победи над Поли Малинаджи. Това са едни от топ боксьорите на Коста Цио, също така. Един страхотен боксьор. Да, той загуби от най-добрия боксьор в тази епоха, в нашата епоха, Флойд Мейуедър младши, през 2007 година с нокаут. В 10-ти рунд нокдаун сега. В 4-тия рунд Гусман е на земята. Страхотно ляво кроше. Готов е да продължи. Хвърля се в атака Закиянов. Иска да довърши своя противник. Не му се играят 12 рунда. Виждаме отново сега. Мощно ляво кроше. Не му дава да си поеме. Страхотни ляви крошета. Чисти влизат в главата на Гусман, който от своя страна обаче пуска мощни удари. Също с дясната. Не разчита толкова на техниката Гусман, колкото да засрещне. Видяхме, че той притежава доста силни удари. Има и 9 нокаута в кариерата си. 70% от мачовете му са завършвали с нокаут в негова полза, разбира се. Той няма нито една загуба. Но до момента нещата, много доброто движение и защита на Закиянов му създават сериозни неприятности. Той се изморява при всеки един пропуснат удар. Продължава. Страхотен десен сега, обаче хубаво контрира Гусман в тялото. Подхлъзна се тук, изгуби леко равновесие. Закиянов атакува. Последни 10 секунди сега може избягва атаката на Закиянов Гусман в Манчестър. Това беше и последният му матч. От тогава насам той се занимава с промотиране и треньорска дейност. Друг негов възпитаник също ще се бие тази вечер. Сергей Рабченко. Любимецът на публиката, известен с изключително атрактивната си игра Рабченко, който не отстъпва. Това беше и стилът на Рики Хатън, да не отстъпва. Постоянно вървеше напред. Спомняме си тази знаменита среща срещу Флойд Мейуедър. Той тогава успя да разклати непобедения Мейуедър, който и до ден днешен няма загуба. 48 победи, 0 загуби. Един от най-известните спортисти в света, в световен мащаб, най-богатият атлет. Но да се върнем на срещата. Отново е притиснат Гусман, понася няколко удари, но много сърцата игра. Не подготви ударите си, но доста от неговите удари влизат в целта.
Закиянов продължава с техничната си игра. Пресира. Това е неговия стил. Така обича да разиграва срещите си Закиянов, изморява противниците си, диктува темпото, обича да диктува темпото през цялото време. Изморява ги, след което в даден момент успява да нанесе и нокаутиращия си удар да приключва срещата. Доста срещи толкова бой понасят и отново сега това не се брои за нокдаун. Беше бутнат Гусман. Усмихва се той, но Закиянов не му е смешно. Той е един истински професионалист. Никакви емоции по лицето му. Отново е притиснат Гусман. Повече, много малко играе с левия прав, както виждате след левия прав. Доста падат ръцете на Гусман, което позволява на Закиянов да контрира с десен прав в главата. Почти всеки път, когато пусне ляв прав Гусман, казахстанецът го контрира с десен прав. Тотална доминация от втория рунд насам за Закиянов. Виждате, почти всички удари избягва на Гусман. Шести рунд. Начало на шести рунд. Отново пресира Закиянов. Добър ляв прав сега на Гусман. Обаче веднага получава отговор от Закиянов. Страхотни крошета и пада, отново пада Гусман. Това изглежда вече, че това няма да може да стане. И това е края на тази среща. Нокаут за Занат Закиянов. Страхотна игра на възпитаника на Рики Хатън. Изключително премерен. Изключително методичен в своите действия. За момент изгуби концентрация и бе повален от Гусман, но не си взе бележка, урок и не позволи това да се повтори. Страхотен нокаут, страхотна игра. Хареса се на публиката този матч, изключително техничен, добре подготвени атлети. Не случайно това е матч за интерконтиненталната титла на WBA. Новият шампион се казва Занат Закиянов. Той записва 25-та си победа, 18-ти нокаут в своята категория. В своята кариера, извинете. За Хектор Роландо Гусман от Буенос Айрес, Аржентина, това пък е първа загуба с нокаут и въобще първа в кариерата му. Виждаме красивият пояс на Световната боксова асоциация, интерконтиненталната титла, която сега ще отиде в ръцете на казахстанецът Занат Закиянов. Отличен боец на 31 години.
живее в Лондон, където тренира при Рики Хатън. Страхотно шоу наблюдаваме до момента, дами и господа. Очакват ни още няколко страхотни битки между Сергей Рабченко и Валтер Калво от Аржентина. Сергей Рабченко също възпитаник на Рики Хатън. Галина Иванова срещу Цила Немеди. И Кирил Релик срещу Лазаро Сантос де Хесус. Също сблъсък за интерконтиненталната титла на WBA. И победител в тази среща с нокаут в 43-та секунда на 6-тия рунд, 18-та му в професионалната му кариера е Зинат Закянов!